И отиваме вече да вземем какво? Играчки. Играчки, добре. Така, играчките са от другата страна. Сега ще избереме нещо интересно. О, здравей, голям. О, ето виж, един хубавец. А кой е това? Здравей. Здравей, приятели. Здравей. Да. О, както нацелува. Може ли да го погаля и аз? Да. То няма избор, като го видиш да не го погалиш. Сега ще му мириша на друго кученце обаче. Соня, твоята италианска хрътка прилича на него, само че той е няколко пъти по-голям. И е черен. Сигурно с няколко много пъти. А тези мокри кърпи за какво са? Тези мокри кърпи по принцип са за почистване на лапи след разходка. Примерно на дупето можеш да почистиш. Те специално за животни са предвидени, пH-то е специално съобразено. И това е тънката разлика с тия за хората. Мога ли да ги използвам за хигиенните навици вкъщи? Да, можеш. Значи ще вземем един пакет със сигурност. Добре. Така, аз искам бисквитките. А това какво е? Това ти е още рано за него, като си смени зъбките. Това е всъщност гел за почистване на зъби. Добре. Така, сега относно играчките. Ето това съм си харесала. Сега ти има казвам, преди, че това свири. Понякога за стопаните може да бъде много стресиращо. Ще го скрием, когато ти не трябва да се вижда от стопаните. Така, аз ти предлагам всъщност, това също е много яка марка, между прочим. Вземи топки задължително. Ама и те свирят. Ами всичките свирят. Не, ето тези не свирят. Тук сме като в детски магазин, всичко свири. Ето тези не свирят. Ама тези са по-тежки или не? Ако не ти пречи свиренето, сме свирещи. Не може да ми свири непрекъснато. Добре. Като да направя едно уточнение. Това, което прилича на тенис топка, не е тенис топка. И е много важно на кучетата да не се дават истински тенис топки. Поради простата причина, че покритието на тенис топките е много сериозно и когато те ги гризят, си прецакват зъбките. Докато това не е такова покритие, то имитира, но то не е толкова абразивно за зъбите на кучетата, така че това е много важно. Не дава истински тенис топки на кучето. Няма да давам истински тенис топки на кучето. Добре, какво взимаме сега? Не свирещи? Това пиле ще го вземем. Това пиле е много смешно. Погледни го само. Добре, то направо плаче. Така, другото нещо, което според мен трябва да вземеш е задължително въже. Въже, да. И кокъл ми казаха. Гумен кокъл. Във въжето е въпрос дали да е... Това е много голямо. Ти можеш да искаш по-шарено, трябва да го съобразим все пак с размера на... тук. Това също ти е голямо. Да, и тежко. Това също ти е голямо. Така, ето сега. Чакай да ти обясня за това. Това е интересна комбинация. Това е едновременно въженце, едновременно играчка, която е за чесене на венци, когато растат зъбките при кученцата. Тоест за подрастващи животинки този тип играчка е много удачна. Добре, не е опасно това, че тук е... Винаги е опасно. Тоест не може да го оставиш само с него. Не, шегувам се в момента, в който вече много го накъса, нали, е хубаво да го отрежеш или да я изхвърлиш. Като цяло. Но така то не случайно стават по този начин на нишки нещата, за да не може да стане голяма топка, която да ги запуши, така да ти кажа. Разбрах. Дай ще ги взема и двете. Едното за подарък на братите и сестрите на моята кика, другото за нея. Добре. Това е шареното? Това е също такъв тип играчка, така че и това би ти свършил. Пак е такава дентална с комбинация. Аз мисля, че за сега от към играчка си окей. Така, това? Виж колко е смешно. Ти играчки ще купуваш те първа. Почни с нещо. Не знам, бях решил, че трябва да има кокълче. Има кокълчета, въпросът е, че... Това е кокълче. Той е малко. Не, това кокълче е прекалено голямо. И двете са много големи за твоето куче. Просто няма в момента такъв... това? Това свири. Това свири. Къде е кокълчето? Чакай, че се заплета. Ето ти кокълчето. Това ли е кокълчето? Това е кокълчето, да. Това е много гладко това кокълче. Гладко, но с подходящ размер. Това? Това е голямо. Голямо ли? Да. Добре. Ако искаш гира, ето ти други гири има до тях. Не искам гира. Нещо си мислих да е грапово, нали да си чеше зъбите. И това е, взехме такова да си чеше зъбите. Това?
Впрочем, това сега се замислих, че може да сменим едната топките, примерно с такава топка, която виж, пак е тук има дентална. такава. Тая е готина. Тая е дентална, защото пак с тази функция зъбчетата влизат ето така между тези зъбчета и... Ами дай да вземем такава тогава. Да, добре. Чакай, че почна да раса топ. Така че и тук е готино, че този отвор по средата може да сложиш лакмуство вътре и го прави още по-атрактивно за самото животно да играе, нали, да иска да играе с топка. Дай да вземем още една такава топка за братите и сестрите. Да, ама аз като гледаме, май взимаме последната в момента. Последната такава ли? Да, май взимаме последната Добре, такава. ще им купим такива топки тогава на братите. Добре. Аз само се загледах. Добре. Така, и това ли е? И това мисля, такива? Или това не е? това също пищи. О, Боже, всичко пищи. Да, в смисъл това, което подлодява стопаните, доставя голямо удоволствие на обикновено на животинките. Каква е идеята на това? Това е лакмуство, което се слага вътре по принцип в това, но то е малко по-специализирано за този бранд. Да, между прочим, тия топки също са много яки. Пак са на тая сърфиската. Добре. На сърфиския бранд, като тук вътре може да сложиш гранулки вътре, за да ги варят. Тоест това се води интелигентна играчка и виж, като го захапи, седи кучето, все едно има зъби. Така че, да, смисъл може да пробваш. Дай да му вземем такова. Още е такава топка розова. Нали, момиченце? Добре, розово, добре. Айде една зелена за братята. Добре, готови ли сме? Аз тук мога да прекарам много време. Аз съм сигурен, че можеш да прекараш много време, но мисля, че началото е добро. Това какво е? Това, да, чакай сега да видим. Това, ако не се лъжа, са турбички. Това е такъв сакче за турбички за акита. Турбички за акита трябва да вземем. Тоест има сакче за турбичка за турбичката. Да. Като ето ги турбичките по принцип за акита, които като ходиш на разходка, задължително трябва да ги имаш с теб, за да си почистваш след кучето. Да, взима едни с мен. Въпросът е... Това? Това също са такива турбички. Добре. Да. И какво остана друго? Може би някакво лакомство да помислим, ти нали кажа, че лакомство, дали да не е по-добре да й давам в началото от храната, която яде? Гранулка. Храната, която яде, си е храната, която яде. Да, можеш и това да го ползваш за обучение. Да, за да ня обърквам с много храна. Добре, тогава задръж. Не, можеш спокойно да задържиш с това. Добре, тя козената нейната не изисква специална поддръжка. Не, тъй като те са супер къса косина, да кажем, че все едно са голички направо горките. Да, но ножичка за ногти. Ножичка за ногти, да. Всъщност тук съм съгласен с теб. Въпросът е, ето това са гилотинките, само че съответно е малкия вариант. Това много страшно изглежда. Изглежда, но върши работа. И само да погледна. Няма ли някакво... Доктор Айва, нямате ли от малките ножички, които са за хамстери, за котки? Да, нещо. То е с размер на хамстер. По принцип аз съм на това мнение, защото все пак е куче. В смисъл... Куче с размер на мишка. Подобно да пробвате, просто да видите като... Да, може ли да видя? Това изглежда, за да направо ще му отрежа лапата. Добре, няма да му отрежеш лапата. Добре. Няма да му отрежеш лапата. Стефане, щяхме да забравим най-важното нещо, купата за вода. Да, купите за вода. Добре, може ли само да ги сложа? Тук има още такива пищялки. Значи, тук има, за мен има един минус, че са малко по-тънки и по-лесно може да ги разкъсат. Удобно. Добре, как? Да, абсолютно. Колко често се режат ногти на куче? Зависи колко често го изкарваш. Значи, вкарваш и... Аз не си режа моят ногът. Желателно е да не го правиш. Но по принцип, когато животното излиза по-често, т.е. през лято, когато ще ходите повече на разходки, само ще си износва
нокъчетата, но зимата, когато няма да го изкараш, при всички положения ще се налага да ги подрязваш. Вие с такова ли подрязвате? А вие подрязвате ли тук ногти на... Да, Добре, аз не мога ли да си го доведа и да ми подрежете ногти? Или не? В смисъл тя тръгна девойката. Да. Добре, аз ако го доведа, не може ли да се подрежат ногти? Може всичко да направят. А трябва ли да се записвам час за подрязване на Се ногти? обадите профилактично, да. Дайте ми една визитка. Ще сложим визитка. Ще взема и такова, но най-вероятно ще дойда. Така и дай сега да видим купите. А хубаво е, може би да има някаква поставка отдолу, Да, за да може да се се разлива. подноси, само че аз искам да погледна къде са керамичните купи. Керамични Да. купи. Да, ето това е нашето място. Ето ти готините купи Ама те са с много поднос. И стоп. така. Това по принцип е добра комбинация. Имай предвид, че винаги е добре купата за вода да е по-голяма от купата за храна. Аха, ето тази. Виж колко е шарена. Да, И е на шарена сърфиската марка. Абсолютно да. Ето това е нашата купа. Доктор Раева, подноса отдолу на Хънтър отделно ли се продава? Добре. Искаш ли жълтички? Каквито ти искаш. Да му е шарено на душата. Каквито ти искаш. И сега ще го аранжираме. Казах, че трябва да е по-голяма. Да, тази може да я оставиш за вода, тази може да я оставиш за храна. Ето, готови сме. Супер. С жълтичко или с сивичко? според Което теб? ти си знаеш интериора вкъщи. О, Имаш и виж какви имаш тук. Това това ще ми отива вкъщи, между другото. А тея виж тук вече на дървена поставка. Не трябва ли лично- на няколко места да има вода? Не, на едно място е достатъчно. Аз да ти кажа честно, лично съм фен по-скоро на керамичните. За мен керамичната купа е top of the top. А защо? Защото е естествен материал. Прав си. От тази гледна точка. Иначе това е по много принцип шарено. алпаката, или така да го наречем, нали? Метала също е добър вариант, но ако трябва да съм честен, за мен top of the top си е керамиката. По-тежки са, нали, малко по-така трудни са. Тоест ти ако ще пътуваш с кучето, според мен трябва да си вземеш такъв сет купички транспортни, с които да пътуваш, защото това е много тежко. Да, но казваш, добре, виж, Но- то е грапово отвътре. Да, top of the top е керамиката. Смисъл, Добре, за има мен е... такава керамика и такава керамика. Да, просто трябва да е керамична. Те вече дизайните са различни. Като цяло, така че уникални са купите. Много яки купи имат. Просто... Добре. Да, и тогава ще проявим ето така. Добре. Това е примерно за вода, Това може да ти е за водата, да. за храна, мъничко ли? Не, добре ще е. То може за да е начало, мъничко, да. така Като или за иначе. начало ще е добре. И Добре, вече като това... керамично не може да го щупи. Може, разбира се, как да не може. Но трябва да го хвърли от някъде. Няма как да стане. И съответно тук си избери сивия поднос, защото ще се вързва с... Да, вече отидахме на сивия Да. поднос. А за път? А за път по-скоро погледни ето тези отдолу. Ама това е жестоко. Погледни го колко е весело. Така е, весело. Аз ти казах, че бранда по принцип е много шантов и много весел. Може да вземеш и тези, не е проблем. Пак ти казах, просто моето лично мнение е, че керамиката е най-доброто. Нали, но това вече ти си прецениш, ще си решиш. Добре, това не може ли за път да го взема тогава и да ми е приятно на душата? Можеш, разбира се, че можеш. Да, това не може да се щупи, това Не. е пластмаса. Пластмасата може да я щупиш. Ако трябва да съм честен с тебе, по-практичният вариант за път е ето това. Това ти е по-практичният вариант за път. Да, няма визия, но е по-практичното. Това е лесно, готино, повдигнато е, т.е. е на стойчица, което също е важно. Тоест, направо го взимам това, Да, без е да така. нося... Да, без да носиш другото. И е леко. И е компактно, разбира се. Трябва да компенсира визията. Да. Добре, ако има различни купички за храна, няма как да се обърква, нали? И не, то ще ходи да си яде където му е приятно, така или иначе. В смисъл? То ще си избере откъде да яде. Но няма нужда да имаш 100 купички вкъщи с храна. Ако ще взимаш интериорни купички, няма смисъл, вземи си интериорни саксии, а не интериорни купички. Добре. Това ще бъде за храна. Да. То колко храна ще яде това моето животинче? Значи ще ти обясня, след малко ще погледнем пакета за храна и ще ти кажа. Добре, и сивата подложка. Да. Добре, много ли се бавя? И ще вземаш ли транспортната? Или...
Да, в смисъл... Окей, добре. Да. Cool. Така, Или да взема това транспортното. С легенчето направо. кое е с легенчето? Това не се ли води? Може също, да, и това ти е окей. Ето това. Хайде да има цвят, разбрахте. Да, да има. Цвета е Поне ваш. цвят малко да има. Цвета е ваша. Това... Тук носи настроение. Да. Създаване така приятно. Настроението доктор Раева се внася от душата на човек. Да, да оставим вече купите. Добре, купите мисля, че много време Хайде, умоделихме. приключихме с купите. Забравяме ли нещо? Не мисля, че забравяме нещо. Мисля, че сме взели почти всичко необходимо, което ни трябва. Казваме, че за пътя в кола, Така, за качалка, за имате ли... колана. Нямате. Може и да няма. Чакайте да погледнем все пак. Така, само да видя. Не, това е за флексито. Добре, ако си го сложа в иглото, Не, бе, но няма ли можеш, да си стои вътре? Виж сега, по-добрият вариант е по принцип да е обезопасено. Въпросът е, че в момента това е душач, се казва. О, Боже. Това се слага на врата. Душач, не искам душач. За съжаление, в момента те нямат. Добре, дай тогава ще вземем една кутия. Такава. За всеки случай. Остави кутията. Преди да тръгнеш, аз ще ти купя, ще ти донеса каквото трябва. Остави кутията. Ама не, защото ще го качим на ферибот след 2 месеца. Сега ще ходим на морето с него, нищо не трябва да го извеждаме, то ще стои вътре, ние просто трябва да го транспортираме. Въпросът е, че това, което гледаш, според мен ще ти е малко. Пак ти казвам, животно трябва да има пространство. Ако ще пътува в клетка, няма как да го сложиш в такава. Трябва да вземеш такава, разбери. Стефани, ние сме сърфисти хора, ти представяш колко място имаме ние в колата. Вместо да взимаш клетка, ще вземем това. А това? Сакче. Сега, това пак ще е малко. Добре, щом казваш. Затова ти казвам, ще ти взема специалната приставка за колан, просто животното да седи на задната седялка и да няма драма. Такива шишенца трябва ли да му купуваме или още мара? Това шишенце по принцип е готино, ако отидеш на плажа с кучето. Със сигурност ще му се случи. Тук са водичката е тук, натискаш и пълниш водичката тук, му даваш да пие. Добре, дай ще вземем едно. Вземи с по-голямото. Това ще ми тежи повече обаче. Добре, хайде. Хайде това винаги мога да му го налея. Хайде това да е. Дай малко шишенце, ще го вземем. Добре. Друго? Мисля, че поизчерпахме нещата. То е много приятно да си взимаш куче на пазаруване. Добре. Щеше да обясним. Доктор Раева всъщност сега ще ти обясни за храната. Гледате графата тук, килограмите, които очаквате да стане в зряла възраст. Кученцето отгоре са посочени месеците, съответно колко четвърти от чашката. То сега е на 2 месеца, нали така? Да. В зряла възраст очакваме да стане 6 кг. Максимум. Тоест, трябва да дадеш, колко е доктор Раева, извинявай, на 6 кг. На 2 месеца, 4-8. Тоест, поглеждаш... Една чашка и една осма. Тоест, това ти е дажбата за един ден. Точно ще да кажа, той ще прияде. Значи тази дажба е хубаво на 3. Даже ако има възможност, на 3, 4, 5 пъти даже по-малко. Защото когато са малки, са лакоми и точно това, което казваш, има шанс, когато изсипеш храната на куп, да приядат, т.е. да я изядат бързо и да приядат. И да повърнат. Така че е хубаво наистина да бъде разделено. Колко месеца разделям храната на толкова дажби? Докато расте, това няма никакъв проблем. Да, Гледаш си таблицата, като влезе в 3-я месец, дажбата ти се променя. Тази табличка отзад те води. Знаеш ли какво обаче не е лошо всъщност да купим везна? Кухненски везна. Кухненска везна ще си вземеш от някой магазин домашен. Няма такива. Мисля, защото тази таблица върши всъщност тази... Добре. Тя мерителната чашка, затова ти е разграфена и ти е обяснено еди колко си. Няма, добре. Добре, това ли е? Май да. Добре, хайде доктор Раева сега ще ни види сметката. Вижте ни сметката. Нашия шопинг с Соня приключва. Но ако вие имате нужда също от помощ при вашето пазаруване, не се притеснявайте да запазите час на pteria.bg.com. А сега казваме едно благодаря на доктор Раева. До нови срещи и това ви очаквам. И така,
Защото иначе рискувате да купите само играчки, а не каквото е необходимо. И купички вместо вази.